Сръчковците малки са и чак не ви се вярва, че дори под микроскоп да се взираш трябва. Те малки до безкрайно са, чак би се усъмнил. Но ако срещнеш ги, нали, не ги издавай ти. Но ако срещнеш ги, нали, не ги Издавай ти. Но ако срещнеш ги, нали... Профилмс представя Сръчковците. Дистанционното. Ей, Сирка, това копче е хлътнало. Може ли някак да го оправи? Гледай се очи, нали? Помогни ми да... Давай, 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 давай! О! Да пускам ли вече? Нолик, бързо се скри. Нолик, тя взе дистанционното. Нолик, къде се криеш? Нолик! Здравейте, сръчковци! Ей, къде сте? Там, точно на време. Хапо отнесе дистанционното за телевизора. Нищо! Мога да пусна телевизора без него. Любимото ми филмче започва сега. Не говоря за любимото ти филмче, но не ти изчезна. Мисля, че той се скри в дистанционното. А Хапла го отнесе. О, не, Нолик, много ще загази. Моля те, направи нещо, моля те. Хапла, Хапла! Ела! Къде се скри това куче? Ще потърси в другите стаи. Силка! Томас! Ето е! Застанам! За сега ще ги чакам. Хапла я няма и там. Къде? Ей, Симка! Взех един помагатор. За какво ти е? Ще потърся инфрачервения лъч на дистанционното. Страхотно! Какво е това? Сега ще ти обясня. В повечето дистанционни има една специална лампичка, наречена излъчващ диод или LED. Натиснем ли някое копче, LED лампичката пуска невидим инфрачервен лъч. На телевизора има приемник на този невидим лъч. Телевизорът разбира командата, подадена от дистанционното, и се включва. Променя каналите и силата на звука. Но ако лъчът е невидим, как тогава може да се види? Помагалника има специални очила. Те ще ми помогнат. Сега какво? Нолик, кажи му да натисне някой от копчетата. Нолик, трябва да натиснеш някой от копчетата. Копчетата, но как да ги натисна? Ей, седи се! Хапла хапе мръсти чорапи. Ще бъдем заедно с дистанционното. В тази зона няма нищо. Някак нещо. Ето го. Под леглото. Хапла, ела тук. Искаш ли хот-дог? Значи си и натиша. Добре тогава. Чрез лъчите на дистанционното. Колко жалко, че аз не мога да ги видя. Глупости! Можеш! За да видиш инфрачервените лъчи, трябва да използваш дигитална камера. Ела и опитай! Включи камерата на мобилния телефон. Сега натисни някое копче на дистанционното и насочи камерата към него. Ще видиш червена точка на екрана на камерата. Това е диодът, който е активен. Той излъчва светлина, която не се вижда с просто око.
Можеш да насочиш дистанционното и към огледало. И пак през камерата ще видиш как се включва излъчващия диод. Това означава, че невидимите лъчи се отразяват от огледалото по същия начин като светлината. Можеш да пуснеш телевизора и като отразиш лъча от дистанционното огледалото. Не ми вярваш? Тогава защо не пробваш сам? Между другото, ако не си трупаш играчките под леглото, щяхме да видим дистанционното и без очилата. Сега не го мисли. Като свърши филмчето, ще ги прибера. Край. Филмът свърши. Време е за чистене. Обработка Студио Proфилс. Режисьор на доблажа Десислава Знаменова. Тон режисьор Николай Марков. Ролите озвучиха артистите Диана Спасова, Мина Костова, Светослава Симеонова, Живко Джуранов. Преводач Гебегана Байхчи.